Векове наред са съхранявали духа на българите. От поколение на поколение сме предавали вярата, обичта и добротата на българския народ. Богатата символика на празниците се приема много добре от учениците, а те са реалните продължители на тези традиции във времето. Че това безспорно е така, ще ни покажат учениците от втори клас при основно училище Христо Ботев, които вече знаят за народните обичаи и традиции и ни представят бъдни вечери Коледа от северния край. Ей, че хубаво време, брей! Какво му е хубавото? Сняг за колене не може да излезем. Не се сърди, бабо! Голям сняг, голям берекет. А защо снегът носи берекет, дядо? Я седнете тука. Запомнете, деца, народната мъдрост. Дебел сняг, голям. А защо голям кома, дядо? Посевите очи сега стоят на по-хубаво посвизла, а на Колед като морете се рушват. Ще имате ли свои заета народът? Знаете, сега поставите след мен. Каквото посееш, такова ще поженеш. Каквото посееш, такова ще поженеш. Ден година храна. Ден година храни. Който се надява на чужда трапеза, гладен остава. Който се надява на чужда трапеза, гладен остава. Който говори навън. Ето, че и пицата е готова. А сега да наредим софрата. Я да видя, знаете ли колко гости слагаме на трапезата? Според народната вяра, ястията трябва да бъдат 7, 9 или 12 на брой, които символизират седмицата, женската бременност и годината. Кое е най-важното на трапезата за Божи вечер? Питата с барака. Какво се е случило на Божи вечер? Родил се Исус Христос. Днес Спасител се роди. Бог го прати на земята, за да бъдем по-добри. Хората да станат братя, на сина новороден, Богородица се свежда, както моята майка ме гледа с обич и надежда. Чувам ангелския глас. Днес е свято тържество. Бог Христос дойде сред нас. Днес е Рождество. След питата с парата, подреждане болни сърми. Чушки пълни любов. Граница. И пулка. Я, деца, отгърнете следната гашна. Прием, братя, в една един. Ориха! А орехи слагат ли се на трапезата? Да. Какво ще не сме сложим и какво ще не сме сложим, ще разберем богатенката настанка. Без прозорец, без врата, пълна къща с деца. Тиквата! Да се роди жито на път и под път и на бял камък. Класовете да станат като лъжици, а зърната като дренки червени. Да са пълни камбарите. Лява ръка зимница, дясна ръка летница. Това ти иска да баба.
От полунощ до изгрев слънце на Коледа. Участниците в обичая са момци от различни махали. Водачът винаги е по-възрастен, женен мъж, наричан станеник. Коледните песни се учат в неговия дом. Коледарите обикалят домовете, пеят песни за плодородие, здраве, задумяване, изричат благослови, обърнати на изток и биват дарени с кравай, сланина, боб и други. Гости ще ни дойдат, коледари, след дар ще ги дарим спешен хляб, превит кравай, ще ги дарим с руйно вино 3 годишно, ще ги дарим с хранен шопар 3 годишно. Тук сме чули и разбрали, че имате малко момче. Дайте ни го дар да бъде начета коледарска. Добре дошли, скъпи гости. Цяла къща от година вас ви чака. Добре дошли. Добре завари. Колко шума по гората, толкова здраве в тази къща. Колко зърно по полето, толкова сито в тази къща. Добре дошли, скъпи гости. Цяла къща от година вас ви чака, за да чуем благословни весели песни. Живете в година, род да крепят, род да славят. Имаме си хубава мама Станка. Хайде да й попеете, да ни е жива и здрава и да се задени.